Какво става с извънземните? Ми се стисна врата по този начин и ме дигна във въздух. Ревността пречи ли помага в едни взаимоотношения? България не е хубава държава. Аз се изневерих след като ме изневериха на мен обаче. Винаги си има някакви нещастници и гамени, които да го правят това нещо. Ти забелязваш ли напоследък какво става с извънземните? Ама аз Все между другото повече. вярвам, че има някакви Естествено. създания. Стига бе, човек, как ще сме единствени на тази Ма вселена? няма как, ние сме някаква тук мини плюнчица в това цялото нещо. Ти осъзнаш ли, че нашия живот е едно мигване? Просто. Да, В времето вселенския. много лети. В вселенския. Ревността пречи ли помага в едни взаимоотношения? Ма, според теб? зависи в какви граници, защото сега естествено, че всеки човек си има някаква ревност в себе си. Обаче аз не виждам нищо лошо в някой да те ревнува за нещо, защото по този начин Да. той ти показва, че те обича, че държи на тебе. Защото аз ревнувам хора, които ми пука за тях. Не Които те ревнувам страх някой, да не ги който ми е сета за него, какво ще се случва и така нататък. Да. Така че ревността не е нещо лошо, стига да си е в умерени граници. Според мен Защото иначе баланс, майката. баланс, но то баланс е всичко, май. Баланс. Имах много такава пламенна любов с един човек, но имахме много чести скандали. И те не бяха примерно по един-два пъти на месец, което е абсолютно нормално, защото Всеки въпросът се на кара, характери, естествено. а бяха примерно поне по два пъти на седмица. И те не бяха скандали от сорта на бе, ще се чупа 2 часа, ще ми мине, ами бяха скандали. И на последния ни скандал, който се случи, ми се стисна врата по този начин и ме дигна във въздух. От този момент нататък този човек за мен не съществуваше. Стигнахме до нещо фатално, да има момиче, което е зверски накълцано, за да се дигне цяла България. Сигурно има много момичета, които са били с остригана глава, много момичета, които са били под домашен тормоз, много момичета, които са били бити и така нататък. Просто не знам защо така се случва да се стигне наистина до нещо фатално и тогава да гръмне всичко и да се стига до такива моменти. Какво мислиш, че ще се случи сега за напред? Ще намалят ли тия случаи на домашно насилие? Има ли някаква... За мен ще е много добре наистина да намалят тези случаи, но винаги си има някакви нещастници и гамени, които да го правят това нещо. България не е хубава държава. И мен наистина ми е много болно, защото айде сега да кажем държавата наистина не е кой знае какво, но страната ни е уникална. Аз много си обичам. Ние имаме уникална природа, имаме всичко каквото се сетиш. Кажи ми кой друг град, примерно, имаме езеро наблизо, имаме планина. България е наистина уникално и хората, които не си я харесват, не ви правя евала. Да ти кажа честно, аз много си обичам държавата. И би ли простила изневяра? Да. Аз съм и Защо? прощава. Защото мъжете са малко по-различни същества. Те не са особено моногамни. Значи ти даваш шанс, защото знаеш, че мъжете са моногамни и какво като ти изневерил? Зависи каква е изневярата. Зависи дали се е повторила, дали еднократно, какви са обстоятелствата. Прощавала съм изневяра и то не един път. Доста пъти. Като аз самата също съм изневеряла обаче. Тук идва границата, защото ти, ако си го правила... Аз изневерих след като ме изневериха на мен обаче. А ти така тъпкана да си го върнеш? Не, просто се случи. Не е лесно. Жените станали ли са прекалено доминантни? Има ли го това, че тя каквото каже, това ще бъде? Аз забелязвам едно такова точно разменяне на ролите. Честно казвам, нямам наблюдение масово. Лично за себе си, аз се вода още доминантен пол. Значи, какво жените искат те да са доминантни? Примерно да кажем. Обаче от край време винаги мъжете са ходили на битки, мъжете са правили всичко, мъжа ходи, работи, изкарва по-голяма част от средствата вкъщи. Но от тази гледна точка винаги са си били алфи.